Ами хора, не мога да готвя. Мисля, че всичките ми приятели знаят, че аз не мога да готвя. И тези бебешки коси. Хора. Как ти да е? Не мога да променя нещата. Това е. Това съм аз. Здравейте на всички. Това е влог номер 2. Днес е неделя и ще излизам с една моя приятелка. Ето това е аутфита. Нищо особено. Но да, вчера беше 1 март. Честит 1 март на всички. Пожелавам ви всичко най-хубаво, да сте румени, засмени и много здрави. И ще се видим по-късно. Записвам това нещо за 4-ти път, защото просто толкова зле изглеждам, че ме е срам да го сложа във влога това нещо. Исках просто да ви кажа, че след тези кадри в този ден не съм снимала нищо друго. Като бях навън, истината е, че забравих просто да снимам. Да осъзнавам колко е хаотичен този влог. И в следващите кадри ще видите как си чистя стаята, как я подреждам. Така че, ако не ви е интересно, просто превъртете. След това ще готвя и общо взето, това е целият влог. Наистина много хаотичен, но простете ме. Тази седмица е така. Другата ще е по-добре, ще се постарая. Здравейте хора! Този влог ще е малко скучен, малко по-скучен от предния, защото просто тази седмица
нищо интересно не се случва, буквално нищо интересно. Вчера беше понеделник, не снимах, но общо взето цялата седмица уча и ще уча. Нищо интересно. Ако има нещо интересно, естествено ще го снимам. Исках да си поговорим малко за самочувствието. Това според мен е много интересна тема, която в момента мен специално много ме влече. Исках да ви кажа колко е важно да имате самочувствие и колко е важно да сте самоуверени, защото по никакъв начин това не е момент, в който аз да изтъкна нещо или нещо подобно. Не. Просто това е нещо, с което ако може да не се чувствате така както аз се чувствам, ще е супер. Аз съм човек, който няма самочувствие и това нещо не е окей. Аз не се гордея с това нещо. Да, има дни, в които примерно се чувствам добре, чувствам се хубава и се снимам и така нататък. Като изключим тези дни, по принцип, аз не съм достатъчно уверена в себе си. И тук не става въпрос само за външен вид, тук става въпрос за умения, за знания и за всичко. За буквално всичко. Когато на мен ми предстои изпит, например, аз спадам в някаква криза, че няма да се справя. И това не е защото аз не се подготвям за този изпит. Напротив, аз смятам, че когато нещо ми е приоритет и е много важно, правя всичко възможно да стане. Не съм достатъчно уверена в себе си. И нямам това самочувствие, мисля, че ще се проваля, мисля вече за самия провал, как аз отивам, нищо не правя и просто какво следва след това, което е много грешно мислене и наистина ако сте на моята възраст, защото може би това е преумният момент, в който осъзнаваш себе си и малко от малко вече започва живота, както се казва. Наистина, хора, имайте самочувствие. Много е важно това нещо. Ако сте нахакани, ако се бутате и вярвате в себе си, мисля, че това е рецептата за супер успешни отношения във всички сфери. Било то с учители, било то с родители, било то с приятели и така нататък. И тук подчертавам много дебело, че не говоря за подмазване и не говоря за самочувствие до небето без покритие. Нали? Трябва да сме реалисти, да знаем кои сме все пак, да сме здраво стъпили на земята, но да не сме на дъното. И особено когато сме на една такава крехка възраст, каквато съм аз, защото аз не се смятам за супер голяма. В крайна сметка, 18 годишна възраст не е нещо много вау и който иска и няма търпение да стане на 18 хора. Нищо не се променя. Много ще ви разочаровам най-вероятно. 18 не е нещо вау, освен че вече наистина много сериозно осъзнаваш, че отговорностите пристигат. И то с пълна сила. Осъзнаваш, че вече трябва сам да правиш всичко без ничия помощ. Просто отговаряш сам за себе си и след това си носиш всичките работи, да не звуча грубо, на гърба. Да, нямам предвид да имате самочувствие до небето и то да е без покритие, но имам предвид всичко да е в умерени количества. Наистина, просто трябва да се намери баланса между нещата, да сте уверени, че вие ще успеете, да знаете, че просто, примерно, ето, най-простия пример, отивате на изпит, вие сте учили достатъчно, вие сте направили всичко.
по силите си. Отивате и ще успеете. Нали? Няма го варианта, аз ще се проваля. Просто не ви минават такива мисли през главата. Знаете, че вие сте най-добрите в този момент, в тази зала, например. И го показвате. Не сте горделиви, нямам това предвид, пак казвам. Но знайте, че вие в този момент ще се справите. И ще постигнете крайната цел, до която искате да стигнете. Общо взето, много си мислех какво да... Защото исках да засегна нещо в този влог. И много си мислех какво да е, но това е нещо, което в момента мен много ме мъчи. Честно казано. Защото аз, както всички знаете, може би, ме предстоят матури и съответно кандидатстване в университет. Аз съм решила къде ще кандидатствам, какво ще правя. Но идва там пречката и въпросите в мен, дали ще ме приемат, дали ще се справя на изпита, дали всичко ще е наред, дали ще е лесно, дали ще е трудно и всичко това нещо. Вместо първо да си кажа, ще успея, всичко ще е наред. Няма никакъв смисъл дори да се питам тези работи, да си затормозявам мозъка с ненужна информация и с отговори, които аз всъщност не мога да си дам, защото никой не знае и никой не може да ме отговори. Просто уча, правя, полагам нужните усилия, правя това, което зависи от мен, отивам, казвам край. Там съм вече свършила, правя матурата и излизам. Може би това е всичкото, което снимам до сега. Стана много хаотично, защото аз влизам от тема в тема. Ще ме извините, ако е така. Надявам се да има хора, които са ме разбрали и надявам се да има хора, на които съм им помогнала. Ако е така, много ще се радвам, искрено ще се радвам, защото това е една много лоша черта в моя характер, която аз имам. Дори не знам дали е черта, просто е нещо, което аз не харесвам в себе си. Така ще го кажа. Наистина, това, че не съм достатъчно нахакана и че нямам нужното самочувствие, за да знам, че ще се справя във всичко, с което се захвана. И така, хора. Това е. Обичайте се и имайте самочувствие. Рецептата ще има и в описанието, но аз ще ви поразкажа какво направих. Разбих 3 яйца, добавих захарта и олиото. В моя случай захарта я заместих с еритритол, само че сложих половин чаша и не станаха достатъчно сладки, така че може би не е добре да правите моята грешка. След това сложих меда. След това сложих есенция ваниля, но това е изцяло по мое желание, можете да пропуснете тази стъпка. И след това добавих вече сухите съставки, които са брашно, сода и канела. Брашното го пресичих. Както виждате, пълен провал с тестото. Цялото ми тесто се ронеше отвратително много. Не можеш по никакъв начин да се моделира, тъй като според мен олиото, което сложих спрямо количеството брашно, беше прекалено малко.
Затова после ще видите как си сипах отстрани олио и когато правих топчетата, просто ги намазнявах самото тесто. Тук вече съм издълбала самите меденки и сега ще ги пълня с пълнеж, който се прави от масло, прясно мляко, трухите от издълбаното и орехи. Ето така трябва да изглеждат, или пък може би не. Като цяло не са много лицеприятни. Ето това е една сладка. Това е сместа, която ми остана, но имайте предвид, че сместа я направих на око. Не съм гледала рецептата и ми останаха още малко сладки, но тях ще ги оставя просто така, без да ги дълбая и без слабна смес, защото те сами по себе си са вкусни и могат да се ядат само така, с примерно мед или някакъв друг пълнеж. Но препоръчвам рецептата. Искам просто да кажа, че не са достатъчно сладки. Половин чаша еритритол не е достатъчна. Може би, ако слагате захар, ще е доста по-добре. Но просто аз реших, че ще ги направя малко по-здравословни. Една идея и стана това. Да, приятели, това беше моята рецепта. 100 часа готвене. Не е нещо, кой знае какво. Една котка ви казва здравей. Здравейте. Здравейте. Кажи, мами, здравейте. И общо взето, това са моите сладки, които правих 3 часа. Трябваше да се направят за час 20 минути. Ами хора, не мога да готвя. Мисля, че всичките ми приятели знаят, че аз не мога да готвя и не ми се отдава. Мога да правя елементарни работи. Готвя, но просто не ми се получава. Ще се науча. Рано или късно ще трябва. Ехо, здравейте хора, днес е четвъртък. 9:30 е. Аз трябва да отида на училище, защото имах преподавача за география и не отидох. И сега трябва да слизам и да тръгвам. Днескашният ден се очертава да е поредния скучен тази седмица. Имам да уча и имам някакви задачки, които не мога да кажа. Защото, да, просто някои хора ми гледат клиповете и ако ги кажа, ще се издам, което ще е много тъпо. Така че да. Здравейте, мили приятели. Днес е четвъртък. Не знам какво снимам. Мисля, че личи колко съм изморена и колко наистина едва гледам. Продължавам да уча. Пиша поредното интерпретативно съчинение. И хора, вече едва ми издържам, наистина. Просто имам нужда от сън и от почивка. Тук ще сложа камерата. Съжалявам, че ми виждате хъблята отзад, но това е положението, хора. Аз нищо не правя, хора. Ежедневието ми е много скучно. Просто ходя на училище. Нищо не правя на училище. Прибирам се. И сядам да спя 2 часа и сядам да уча. Уча до вечерта. Сега 2 седмици не съм ходила на тренировки, даже от това не мога да ви снимам нещо интересно. Нищо не правя, нищо. Просто стоя вкъщи, събота и неделя, евентуално излизам тук там е с някоя приятелка, обаче тези работи не ги снимам, просто защото първо не всеки иска да се снима и не му е приятно. Аз няма да карам никой на сила. Второ,
И без това са единствените моменти, в които правя нещо различно. Така че предпочитам да си отделя време на тях и да не се занимавам с друго. Да, много се извинявам, ако влоговете ми са ви скучни. Тази седмица може би ще е така. Другата ще е малко по-динамична. Да, защото ще ходя на проба за бавната ми рокля. На зъболекар съм, на ортодонт, както всеки месец, заради бректите, и съм на лазерна. И това е динамиката в другата седмица, и пак учене и много учене и контролни. Но така ще е март и април, напъваме се и след това ще си почуваме. Хора, това лято ще е епично, наистина. Това лято ще е мега добро. Ами, това искам да ви кажа. Сега почвам да обработвам видеото, като свърша малко тук. Аз имам още доста, но няма да успя да го напиша днес. Но иначе ето, да видите, обработвам видеото. Имам да правя още 100 000 неща. С това ви оставям. Обичам ви. Чао! Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play